Откривам тържественото събрание, на което днес ще наградим колеги и колективи, които през последните години постигнаха високи научни резултати. Давам думата на заместник-председател на академията Уважаеми колеги, да поставим един официален финал на честването на 145 годишнината на Българската академия на науките. Всички инициативи пренесоха едно добро настроение. Сред инициативите, които развихме по повод 145 годишнината, е и организирания конкурс за високи научни постижения. Току-що ми връчват и приветствие от министъра на образованието и науката до ръководство и членовете на Българската академия на науките. Професор Тодор Танев ни пише: уважаеми госпожи и господа, приемете поздравленията ми по повод връчването на наградите на победителите в конкурса за високи научни постижения и юбилейни грамоти на отделния от колективи от Българската академия на науките. През годините на своето съществуване Българската академия на науките се утвърдила като стълб в развитието на науката, духовния живот и като фактор за икономическото и социалното развитие. С дълбоко уважение се обръщам към всички учени, удостоени днес с награда за своите постижения чрез научните си изследвания и реализирането на проекти. Вие допринасяте за това най-големият български изследователски център да бъде пълноценна част от международното научно пространство. Пожелавам ви здраве, сила на духа и още много успехи и признания. На добър час! Награда за високи научни постижения в направление енергийни ресурси и енергийна ефективност се присъжда на академик Дечко Павлов от Института по електрохимия и енергийни системи за монографията Lee Tyson Batteries Science and Technology, описваща съвременните теории и технологии на оловните акумулатори. Аплодисменти за доаяна на тази идея. Благодаря от името на нашия колектив, на ръководството на академията и на комисията, която оценяваше нашия труд, за тази висока награда. Благодаря. Награда за високи научни постижения в направление нанонауки, нови материали и технологии се присъжда на доцент Стефка Карталева на Института по електроника за въвеждането и развитието на две нови направления в института – квантова оптика на пари, на алкални метали и лазерна спектроскопия със свръхвисока разделителна способност на нанометрични и микрометрични слоеве от пари на алкални метали. В същото направление нанонауки и нови материали и технологии се връчва и още една награда на член-кореспондент Илия Рашков и колектив от Института по полимери за създаване на ново поколение микро- и наноструктурни полимерни материали чрез развитие на авангардната технология електроуплътняване. Аз ще бъда много кратък, но не съм практик и предлагам да видите колектива. Награда за високи научни постижения в направление климатични промени, рискове и природни ресурси се връчва на член-кореспондент Иван Загорчев, член-кореспондент Христо Дабовски, академик Тодор Николов
от Геологически институт за монографията геология на България, втори том Мезозойска геология, в която са описани мезозойската еволюция и алпийския строеж на българските земи. Аз също искам да благодаря от името на целия колектив. Той чухте редакционната колегия, но още освен нея 10 души участват в написването на този труд. И те са както от Българската академия на науките, така и от Софийския университет Свети Климент Охридски и Минно-геологския институт Свети Иван Рилски. И искам да кажа, че този труд не би бил успешен без подкрепата на няколко последователни ръководства на Българската академия на науките и на Геологическия институт при БАН, както и благодарение на това, че ние стъпихме върху раменете на гиганти. На първо място основател на българската геология, академик Георги Златарски и още няколко поколения след това. Благодаря. Ръководството на академията реши да отличи на днешното събрание и още една група учени и колективи от Българската академия на науките. Това са учени и колективи, привлекли в академията чрез работата си по различни проекти сума от 1 милион и повече за последните 5 години и за института, и за академията. Това се оказаха 19 колектива. Сумите, които са довели в академията и в института, варират от 1 милион до 5 милиона и 700 хиляди. А общата сума на тези колективи, които отличаваме днеска, възлиза на повече от 50 милиона. Професор доктор Весела Цакова-Станчева, доцент доктор Драгомир Тачев, доктор Георги Авдеев от Института по физико-химия. Юбилейната грамота се придружава и от юбилейен плакет за 145 години Българска академия на науките. То е изключително важно за нашия институт. То е част от една серия от успехи на институтите на Българската академия на науките при един последен конкурс. За мен е изключителна чест да кажа, че проектът е успешен и неговата реализация, която беше много трудна, почти доведена до край, се дължи на тези млади колеги. И аз вярвам, че в нашите институти има много такива специалисти, които ще ни водят и в бъдеще напред. Важното е нашето бъдеще. Ние се занимавахме много с 145-те години зад нас, но сега е важно какво ще направим в следващите 5, 10, 15, 50 и 145. Благодаря ви. Следващата група учени са професор Мина Атанасова, професор Димитър Кадийски, доцент Радостина Александрова, главен асистент Йорданка Бухчева, главен асистент Емилия Петрова от Института по експериментална морфология, патология и антропология с музей за 3 проекта. Уважаеми колеги, благодаря на ръководство на Академията, която оцени по достоинство нашия труд и усилия за привличане на средства от европейските програми. Благодаря на колегите, с които заедно сме го направили, особено на младите колеги, които ни зареждат с енергия и ентусиазъм. Благодаря. Професор Бойко Георгиев е ръководител на колективи от Института по биоразнообразие и екосистеми изследвания в рамките на 3 проекта, за което получават отличие.
колеги. Благодаря за отличието, което получаваме. Нашият колектив най-напред успя да спечели проект по програма на капацитета на Европейския съюз, той се казваше LED-Planet, и беше свързан с надграждането на капацитета на Централната лаборатория по обща екология в областта на изучаването на влажните зони. По този проект работиха 46 човека. Едновременно с това сформирахме и един колектив, който спечели проект за изграждане на Национален център за върхови научни изследвания в областта на биоразнообразието и екосистемните изследвания. В него участваше Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания, Националния природонаучен музей, Института по океанология във Варна, Института за гората при Българската академия на науките, Софийския университет, Тракийския университет в Стара Загора и Аграрния университет в Пловдив. Общо по проектите привлякахме 3 милиона и 600 хиляди лева, обновихме материалната база, лабораториите, изпратихме 40 човека на специализация в чужбина за различни периоди от време. Всички сега работят в тези звена. Смятам, че и института повече не е същия в резултат на реализацията на тези проекти. Благодаря още веднъж.